Здравейте, колеги и колежки! Днеска времето е подходящо за прегледи и ще проверим как са осмаците. Мравки, тръгнали са мравките, това е добре. Се го залепили. Малко ми не е удобно на смаците, но медови запаси имаме още. Единия вятър оказва лекичко влияние, но не е толкова страшно. Пъргова. Метопилцето. Работят си децата. Да покажем на няколко начини, имаме все още живи пчели. Годишна майка прехвърляне като запас. Перди. Те си трябва сами да ви. Супер. Запасите са добре. Родопика 523 метра на мозък. Това е за сега. Thank you.